Следват мантрите на Свами Дев Мурти. Теория и практика с Видана Странска. Йога клуб Свами Дев Мурти. Видана Странска започва обучението си по йога с наръчника по йога на Алексей Скворцов и с книгата на Венцислав Евтимов. Срещата и с Анна Бакалова предопределя напълно нейния път в йога. Йога става нейният начин на живот и мислене. Тя е сертифициран инструктор в йога клуб Свами Дев Мурти. Завършила е СДК към НСА и множество квалификационни курсове по йога и аюрведа, сред които курс по медитация, курс по пранаяма, курс по Патанджали йога сутра при Анна Бакалова, веданта, философия и практика към Българската федерация по йога при доктор Шарат Балекар от Йога института в Кайваля Дяма, Индия. Курсове по йога терапия, пранаяма и медитация, анатомия и физиология на висшите йога практики при доктор Нисар Шейх, курс по холистична йога терапия и други. Днес за мен йога е средство за поддържане на добро здраве, добра осанка и най-прекия начин за израстване, промяна и осъзнаване. Път за откриване и свързване с себето. Начин за осъзнато служене на другите. Цитат от Видана Странска. Хариом. Здравейте, мое мило йога семейство. Така е започвал лекциите и семинарите си Свами Дев Мурти. А кой е Махариши Свами Дев Мурти? Учител, създател на уникална йога система с дълбоки корени в древните хималайски ведически традиции. Вероятно, около началото на миналия век в древния индийски град Чениот се ражда момче, на което сякаш е предопределен трудния път на йога. Първите песни, с които майка му го приспива, са мантри и киртани. След време баща му започва да го учи сутрин на йога упражнения и пранаяма. Вечер му разказва и майващи истории за прочута йога учители. 5 годишен той среща своя гуру Арджуна Дев, който идва да посети ашрама на баща му. Арджуна Дев забелязва духовните качества и потенциала на детето и го взима под своите грижи. След 3 години на интензивно обучение в Хималаите той връща младия Дев Мурти при родителите му и той продължава образованието си по санскрит и други предмети, общи за индийските училища. След 2 години учителят му идва пак и го отвежда на обиколка по свети места, пещери и ашрами, където младежа среща йоги, подвижници и свети хора, от които получава нови и нови знания в областта на йога, аюрведа, джотиш. При престоя си в Хималаите той среща втория си учител Рама Бхарти, който му предава техники за придобиване на невероятната сила, с която по-късно Свамиджи става прочут. Рам Бхарти му дава името Мурти в памет на легендарния Рам Мурти, който е притежавал невероятна сила. За него се говори, че можел да задържа тръгващ влак. Така и Свами Дев Мурти по-късно удивлява света с изумителните си силови демонстрации. Демонстрациите, които Свами Дев Мурти прави, са наистина изумителни и сякаш надхвърлят човешките възможности. С тях той цели да покаже какво може да постигне човек чрез практикуването на йога. Постигнал контрол над своето тяло, ум и дух, той демонстрира невероятни неща, като лежи на натрошени бутилки. Върху него слагат чугунена плоча и върху нея се качва слон, минава камион или валяк. С ръце задържа 4 автомобила, тръгнали на пълна газ. Дърпа с зъби 20-тонен камион. Извива с корем насочено към него желязно копие. В болница под лекарски надзор спира сърцето и дишането си за известно време. След подобни тежки демонстрации, приема болни и ги лекува с задълбочените си знания по йога, аюрведа и хомеопатия. Става много популярен, не само с силовите си упражнения, но и с йога лекциите и семинарите, в които преподава оригиналните си практики и системата от 7 златни ключа, един от които са известните крокодилски упражнения, които се прилагат днес в много от йога центровете по света. По съвет на учителя си той се жени и има 3 деца, за да покаже на практика, че един реализиран йога може да поема отговорност за семейство и поколение. Участва в борбата за освобождение на Индия наред със своята дейност.
Почитан и уважаване от индийското правителство, което го счита за жива легенда от Хималаите. Свами Дев Мурти става и лицето на традицията на Индия. Той е учител по йога на президента Джавахарлал Неру и Индира Ганди. Представя древната йога наука пред чуждестранни президенти, министър-председатели и други високи гости. През 1956 президента на Конгреса на Индия присъства на едно негово представление "Постижение с йога", след което той се научава от Свами Дев Мурти да прави нети, наули, йога асани, укрепва разклатеното си здраве и издава нареждане да се отворят много йога центрове из страната, тъй като йога е символ на културната традиция на страната, напълно научна е, лесна за практикуване и абсолютно икономична. По това време във Варанаси той среща третия си гуру, който става негов духовен учител. Това е Вишнаванах Шри 1008 Ятаджи Махарадж. През 1958 година Свами Дев Мурти постига много високо ниво в своето индивидуално развитие, което насърчава неговия гуру да го изпрати със специална задача да разпространява йога извън границите на Индия и по-конкретно в Европа. 1969 година Свами Дев Мурти идва в България за първи път. Той е поканен от Българския държавен цирк, за да покаже невероятните си демонстрации. Но много бързо тези демонстрации са прекратени, тъй като той става все по-популярен и продължава при своя престой тук да се среща със своите последователи и ученици, като изнася беседи заедно с тях. И така остава цели 2 години. За престоя му в България може да прочетете подробно в книгата на Наско Атанасов, който е до него през тези 2 години. За следващия период, до идването му през 2009 година, има оскъдни сведения, но това, което се знае, е, че той непрестанно помага на хората, лекува ги и съветва. Негови ученици казват, че той спи по 2-3 часа на денонощие. През останалото време приема хора в нужда, лекува и пътува за лекции и семинари. Живот отдаден за другите. За второто си идване е поканен от Наско Атанасов. Анна Бакалова, като негова преводачка, и Владимир Важаров са неотлъчно до него. Моята молба към вас е да направите йога център. Аз ще изпратя постоянен учител и сам ще дойда след 40 години. Неговото Маха Самадхи е на 27 септември 2009 година. Откриването на йога центъра, който носи неговото име, е на 23 октомври същата година. Това бе нашия поклон в памет на големия йога, пише в своята книга Наско Атанасов. За своето пребиваване големия учител не е искал нищо, не е искал пари за нищо. Древното знание трябва да е безплатно и достъпно за всеки, който го пожелае. Така работят и инструкторите в йога центъра и днес. И това е едно видео от Хамбург 1959 година, когато той е 60 годишен и прави тук една от демонстрациите, която е записана. Това е 60 годишен човек. И сега ще продължиме с мантрите на Свами Дев Мурти.
Какво е мантра йога? Въпрос към него. Ман означава ум, а тра означава защита. Нейната теория и практика се отнасят до тези свещени думи, които са като навита пружина от вибрации на енергия, водещи индивидуалното себе към себереализация. Мантрите се изговарят на глас или ум постоянно и продължително, докато собственото себе се абсорбира от космическото. Без да се случи това, няма полза от простото повтаряне на няколко думи. Мантрите произлизат от Индия във ведически индуизъм, първоначално са се появили във ведите. Всяка шлока от свещените хиндуистки текстове, като Веди, Упанишади, Бхагавад Гита, Йога Сутри и други се смятат за достатъчно мощни, за да бъдат повтаряни с огромен ефект и затова имат статуса на мантра. Най-основната мантра е Аум или Ом, която е позната като пранава мантра, началото на всички мантри. Най-основното или първоначално име и форма е първоначалната вибрация на Аум. Преди съществуването и отвъд него има само една реалност – Брахман. И първото проявление на Брахман съществуването е Аум. Практикуването на мантрите се нарича джапа мантра и е процес на монотонно напяване чрез многократно повтаряне, обикновено в цикли на благоприятни числа, като числото 108. При това напяване се създават вибрации, независимо дали се осъзнават или не, и те въздействат върху практикуващия. В древността брамините са давали мантрите и са държали на правилното им произнасяне. Важно е мантрите да бъдат на санскрит, да бъдат произнасяни на санскрит, езика на който са написани. Мантра йога също е част от древното разделение на йога, тази част, която е прана самямана йога. При нея върховната реализация се постига чрез контрол над праната. Научни изследвания за въздействието на мантрите и ом-медитацията. Нека да погледнем от съвременна гледна точка какъв е ефекта на мантра-медитацията. През 90-те години на миналия век изследователите започват да използват инструменти като енцефалографи, невроизобразяване и евокирани потенциали за изследване на физиологичните въздействия на пеенето на мантрите и ом-медитацията. Констатацията от тези проучвания са убедителни, че това може да доведе до редица физиологични и социални ползи, някои от които са: активират се области в мозъка, свързани с познанието, паметта и концентрацията. Подобряват се когнитивните функции, времето за реакция в пространството и вербалната памет. Повишава се осъзнатостта, подобрява се сетивното възприятие. Намаляват се нивата на стрес, тревожност и депресия. Подобрява се съня и цялостното психично здраве. Подобряват се социалните връзки и намаляват конфликтите. Подобрява се качеството на живот при пациенти с някои хронични болести, като артрит и диабет. При деца с аутизъм се наблюдават положителни промени. Намалява се кръвното наляване. Подобрява се общото качество на живот. И едно от проучванията е установило, че дори краткото 5-минутно пеене на мантрите може да застили достатъчно активността на парасимпатиковата система, за да се увеличи релаксацията и спокойствието. Разбира се, по-ефективно е при опитни практикуващи. И това показва, че пеенето на мантри има не само духовно значение, но служи и като ценна допълнителна терапевтична практика. И тук сме посочили източниците, от които сме черпили за тези изследвания. Ролята на мантрите според Свами Дев Мурти. Въпрос към него. Какъв е основният път към просветление? Той отговаря. Различни пътища водят към себереализация. Такива са, например, пранаяма, физически упражнения, мантра-йога, киртани и мантруване. Но всички те водят само до частична себереализация. Дали е възможно по някакъв начин да компенсираме грешките, които сме направили? Въпрос към него. Правилното мислене, хранене, работа, поведение и говорене, вегетарианството, добрата компания, мантрата ум могат много да помогнат. Основни мантри, препоръчани от Свами Дев Мурти. Основната му препоръка към обикновените хора са били простички мантри, кратки, лесни за научаване и за практикуване, една от които всъщност най-основната, това е Ом или Хари Ом, тъй като тя оказва цялостно благоприятно влияние.
Какво казва? При пеенето на звукът е затихващ гласен звук и затова се отбелязва най-често като ом. И какво казва Свами Дев Мурти за мантрата ом? Мантрата ом има 3,5 срички. Тя обхваща всичко, прониква цялата Вселена. А символизира Слънцето, праната, Брахма, Създателя и се отнася до грубия физически свят, действа в будно състояние. У символизира Луната, Апана, Вишну, отнася се за финния, астрален свят и действа в света на сънищата. М е символ на огъня, светлината, Вяна, Шива, отнася се до причинния свят и действа в състояние на дълбок сън. Заключителната половин сричка се нарича Артха мантра и завършва с беззвучен, нечуван звуков поток, който отнася човек директно до неизменния фон на истината. И има две форми на произнасяне на ом – произносим и непроизносим. Произносимият е този, който повтаряме на глас или на ум, а непроизносимият е този, който зазвучава в практикуващия. Под формата на звуков поток, космическа музика или с термина от йога Анахата Нада. Този трансцендентален ом води индивидуалното съзнание отвъд света на трите състояния на будност, сънуване и сън без сънища. Истинският ум не може нито да се пее, нито да се произнася на ум. Той може да бъде само чут непосредствено в съзнанието. Тази космическа музика не може да се опише с човешки език. Ако човек може да постигне пълна тишина, умът му автоматично ще се обърне навътре. 12 секунди тишина дават концентрация. 12 по 12 довеждат човека до състояние на медитация. 12 по 12 по 12 довеждат човека до вътрешна тишина, самадхи и познаване на истинския аум. Практически съвети. След упражнения или когато сте изморени, е добре да направите шава-асана. Освободете се от напрежението, затворете очи, дишайте дълбоко и се концентрирайте първо в сърцето, а след това от лявата страна на пъпа. Останете известно време така, дишайки дълбоко до пъпа и се концентрирайте върху мантрата Аум. Друг съвет. Седнете в леглото, преди сън за 5 минути, за медитация. Дишайте дълбоко диафрагмено, слушайте биенето на сърцето си и вътрешно се концентрирайте върху мантрата Аум. С вами съветва сутрин и вечер да се пее мантрата Ом или Хари Ом, а също казва, че може по всяко време според нуждите. Друга кратка, простичка мантра е мантрата Рам, която той съветва за подобряване и за повече енергия, за вътрешен контрол да се произнася с ричката Рам и Шри Рам, които имат подходяща вибрация за това, казва той. Според него повтарянето на мантрата Рам успокоява и дава сила на слънчевия плексус. Това е биджа мантрата на третата чакра. Трябва да се избере проста и удобна поза и някаква проста медитация като Рам. 10 пъти кажете Рам и вашата нервна система ще се регулира. Докато се разхождате, докато правите упражнения, казвайте Рам. Днес света е тръгнал много зле, казва Свами Дев Мурти. Погрешно, надолу. Атомни бомби, Първа, Втора световна война. Всички тези неща вливат страх в умовете на хората и те стават все по-болни. Умствено, телесно, духовно. Как да поправим това? С медитация. При всяко вдишване и издишване правете малка медитация. Първата медитация е Рам. Когато изговаряте Рам, бавно като музика, това ви носи радост, мир и ред. Вашата манипура чакра е в ред, ставате по-тихи и дишате дълбоко. Манипура чакра се блокира главно от страх, другите съвременни имена, на които са стрес, тревожност, депресия. Пеенето на Рам е и възхвала на Рама. А Рама се разглежда като архетип на правдата и търсените добродетели в живота. Рама е перфектният аватар, седмото проявление на Бога Вишну и се смята, че Рама се е родил на земята и че е действителна фигура, т.е. е дошъл на земята, за да унищожи злите сили на епохата, чието неговите подвизи са описани в големия хиндуистки епос Рамаяма. Също така Свами Дев Мурти казва, че Ра означава реалността,
ма индивидуалното себе. Тяхното обединяване се получава от повтарянето на мантрата Рама. За но простото му монотонно напяване не е достатъчно. Необходимо е отстраняването на всички мисли и пълно поглъщане. И тук има една мантра. Индивидуалното себе. И това е една кратка мантра, която е свързана с Рам. Момичетата са ви раздали листчета, така че на тези листчета има всички мантри, сме ги извадили, удобни за практикуване. Следващата кратка мантра, която той дава, е Хариом, Хариом, Мераджапа, Ром, Ром. Това означава Хариом е слава на Бога, а останалото е всяка клетка на моето тяло възпява Бога. И какво казва Свами Дев Мурти за тази мантра? Тази вибрация е много добра за медитация. Това е медитацията, която трябва да направите със семейството си или сами. На ум, на глас, с пляскане на ръце или без, както искате. Сложете памук в ушите си, за да спрете външната връзка и да направите вътрешна. Това ще ви помогне. Пляскането с ръце, освен че също така масажира всички вътрешни органи и ги подобрява. Следващата мантра, подходяща за всички, тя може много да помогне за вашето здраве, но също така за мира и духовното развитие на всеки. Тази мантра може да я казвате 11, 20, 21 пъти, 51 или 108, в зависимост от времето, с което разполагате. И това е Ом Ачутая Намах, Ом Анантая Намах, Ом Говиндая Намах. Също може да произнасяте съкратения вариант само без Ом или просто да повтаряте трите имена на Бога Вишну, Ачута, Ананта, Говинда. Свами Дев Мурти не дава много подробности за тази мантра, но какво казва древната традиция за мантрата? Това е Вишну мантра за лечение на болести. Ачута означава този, който е постоянен, неизменната истина. Ананта означава този, който е безграничен. Говинда означава Вишну като Шри Кришна. Бог Двахантари се появи от вълнението на океана. Той според митовете е лекар на боговете и мъдреците, заради знанията за лекарствата, диагностика и лечение на болести. Описвайки Маха Ушатхи, най-великото лекарство, което действа еднакво и успешно при всички болести, той казва: имената Ачута, Ананта и Говинда действат като най-доброто лекарство. Те унищожават всички болести за тези, които ги повтарят. Това е установена истина, която ви повтарям. Агни Пурана, друг древен текст, споменава тази мощра мантра, която се предполага, че е ефективен лек за всички болести. Бога на огъня Агни дава уверение, че когато тази мантра се пее с вяра, преданост, човек може да преодолее всички болести, инфекции и страдания. Кажете тази мантра, докато приемате лекарството си и скоро ще видите положителен резултат. Според Агни Пурана, тя също може да предпази от негативна енергия и зло, да донесе вътрешен мир и положителна енергия. И последната мантра, която е тема на нашата лекция, е мантра композицията на Свами Дев Мурти. За нея той казва: аз съм направил специална композиция, подходяща за всяко човешко същество. Тя не може да ви навреди или повреди. Тя поставя в ред вашата нервна система, чакрите, кундалини, сушумна, третото око, медулата, спящата сила в човека. Тази медитация ще ви помогне. Експериментирайте. И сега преминаваме към практикуването на тази последна мантра. Ще я изпеем 3 пъти, като първия път ще пляскаме с ръце и ще я пеем малко по-високо. Втория път малко ще спрем пляскането с ръце и малко по-тихо. И третия път ще я пеем шепнешком. Това са също така вариантите на пеене на мантри с постепенното затихване. И също има и друг вариант, в който да си я повтаряте на ум, но ние няма да го правим днеска тук. Така че
Сега още нещо. Втория и третия път няма да пееме Ом и Ом Шанти, което е накрая. Ще започнем мантруването първо с Ом и ще завършим накрая третата мантра с Ом Шанти Шанти. Готови сме за практика. Първо ще изпеем 3 пъти Ом, така че заемаме позиция, обръщаме се навътре. Който иска да чете от листчетата, може да чете. Останалите са затворени очи. И първо ще изпеем 3 пъти Ом заедно. Вдишваме. Започваме. Хари-ом, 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 Шри-рам, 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 Харе-рам, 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 Сия-рам, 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 Хари-ом, Хари-ом, Мера джепе ром-ром, Хари-ом, Хари-ом, Мера джепе ром-ром, Хари-ом, Хари-ом, Мера джапе ром-ром, Хари-ом, Хари-ом, Мера джапе ром-ром, Харе Кришна, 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 Харе Кришна. Ом Намах Шивая, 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 Хари-ом, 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 Хари-ом. Започваме от начало. Хари-ом, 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 Шри-рам, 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 Харе-рам, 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 Сия-рам, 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 Хари-ом, Хари-ом, Мера джапе ром-ром, Хари-ом, Хари-ом, Мера джапе ром-ром, Хари-ом, Хари, Мера джапе ром-ром, Хари-ом, Хари-ом,
Mera jape rom rom. Hare Krishna, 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 Hare Krishna. Om Namah Shivaya, Om Namah Shivaya, Namah Shivaya, Om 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 Namah Shivaya. Hari Om, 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 Hari Om. Shri Ram, Shri Ram, Shri Ram, Shri Ram, Ram, Shri Ram, Shri Ram, Shri Ram, Hare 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 Ram, Siya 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 Ram. Hari Om, Hari Om, Mera Jape Rom Rom. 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 Hare Krishna, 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 Hare Krishna. Om Namah Shivaya, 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 Om Namah Shivaya. Hari Om, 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 Hari Om. Вдишваме. Om Shanti, Shanti, Shanti. Благодаря ви.